Как ще изглежда спортът след 10 години? Представете си тренировка, в която смарт-часовникът следи пулса, съня и движението в реално време. Още преди началото, системата отчита, че човекът не се е възстановил достатъчно и препоръчва по-лек режим. В професионалния спорт подобни технологии вече се използват. Футболисти, баскетболисти и тенисисти могат да бъдат проследявани чрез сензори и камери. Изкуственият интелект обработва тези данни и помага да се разбере кога спортистът е в добра форма или има риск от травма. Интелигентните устройства вече не просто броят стъпки. Те анализират сърдечна честота, качество на съня, активност, умора и възстановяване. На тази основа се дават персонализирани препоръки за тренировка, почивка и натоварване. В бъдеще тези системи ще адаптират тренировката в реално време и ще предупреждават за риск от контузия. Но може ли изкуственият интелект напълно да замени човешкия треньор? Изкуственият интелект може да анализира данни, но човекът разбира мотивацията, емоциите и индивидуалния контекст. Бъдещето на спорта вероятно ще бъде човек и технология заедно. Треньорът на бъдещето ще бъде комбинация от човешка експертиза, критично мислене и интелигентни технологии.